Здравейте! Ще ви покажа един много интересен експеримент. За него ще ви трябват балон, малки листчета хартия и вълнен шал. Първо, взимате балона и го потърсвате с шала. Слагате балона и виждате как парченцата хартия се прилепват към него. Това се получава, защото електрони от шала преминават в балона и той става отрицателно зареден. Наелектризира се и малките парченца хартия се прилепят към него. Благодаря ви за